Личните съперници и лидери в настоящия шампионат. ЦСКА червено знаме Левски. Ръководството е поверено на най-добрия наш съдия Димитър Руменчев. Начален удар имат сините. Топката неочаквано се озовава във вратарското поле на Левски и автогол. 1-0 за ЦСКА. Но това не смущава шампиона. Напротив, мобилизира силите му. В 7-та минута Аспарухов забива топката във вратата на Йорданов. В 23-та минута меле пред вратата на Йорданов. Костов умело използва и покачва 2-1. Минута след това Аспарухов прави задна ножица и Кирилов бележи трети гол. В края на полувремето Богданов увеличава. Сигурно настъпление на Аспарухов. Чудесен пас и неуморимият Кирилов разтърсва мрежата за пети път. Още един невероятен гол на Аспарухов. Дуспа. Удар на капитана, 7-1. Последната минута Атанасов оформя крайния резултат на тази среща. Първата загуба, която 2-7 сме загубили, ние бяхме шампиони. Преди края на първенството, този матч ние бяхме вече с точки разлика. Може би оказа влиянието преди няколко година, преди този матч, едно турне, което трябваше да бъдем в Испания. Завърнахме се, при това завършване някои от състезателите бяха претоварени, имаше травми, контузени. Дори на този матч играхме с един вратар Йорданов, без резервен вратар. Позициите на двата отбора не бяха равностойни. ЦСКА беше с 4-5 точки преди нас, играеше по-успешно от нас и тази среща дойде в един момент, когато почти всички очакваха, че ЦСКА ще вземе лесна победа над нас. Аз като защитник с жалост трябва да кажа, че не бяхме по-слабата част, по-слабото звено, отколкото това в нападението. И ние, ако не допуснахме гол, не може отпред да не вкараме гол. Трябва да някаква чудеса да бъде за случаят, за да не вкараме гол с тия феноменални нападатели. Пак казвам, той е блестящ Гунди, който измиваше челата на всички ни. Аз ще кажа и една крилата фраза, която остроумният Мишев от Славия беше казал, че вика 65-та година, когато беше най-силната година на Гунди и когато той по 2, по 3 гола всеки матч, той безголно излизаше. И понеже Славия тогава също бяха едни от конкурентите, той викаше, какво играете ви, бе? Само бийте център и целувате Гунди, ходите да целувате Гунди. Срещата се разви по много благоприятен начин за нас. Набързо ние вкарахме, още на полувремето вкарахме 4 гола. Полувремето завърши при 4-1. Бързо вкарахме тия голове, които така смутиха наперения или успокоения отбор на ЦСКА, че те са много по-добри от нас. Това нас не мотивира още повече и по-добре. И второто полувреме, просто като на шега, и ако резултата 7 гола, които ние вкарахме, са нещо сензационно, нещо необичайно, което е действително необичайно, не трябва да се очудвате и не трябва да мислим от това, че ако беше и 9-10, ще да бъде така много интересно. Тогава остроумният Сашо Костов си беше позволил една шега с Цецо Танасов, му казал, я бягай до армията да несеш вашето табло, че не стига таблото да напишат головите. ЦСКА беше много силен тим. С Якимов, с покойния Цанев, с Пенев, да ни споменавам още имена. Действително много силен тим. И това да го победиш, да му направи 7 гола и да го направиш безпомощен, ние просто нашите хора от предния ешелон, от нападателната лия, се подиграваха с тази защита. И това е нещо, което действително ще го помни за цял живот.
доста години насам не се е случвало Левски и ЦСКА да определят шампиона на страната в пряк матч, такъв какъвто ще наблюдаваме тази вечер в София. Всичко вече е готово за началото на матча. Левски в традиционните си сини екипи и ЦСКА в червено. Методи Деянов центрира в наказателното поле. Владо Манчев беше притиснат от двама футболисти в синьо. Галин Иванов спокойно в ляво. Центриране. Бербатов с глава. Това беше първата опасност пред една от двете врати. Знаете добре от статистиката до този момент с предимство отбора на Левски. 40 победи, 35 ЦСКА, 27 срещи са завършили наравно. Опасно сега пред вратата. Това е Бербатов и невероятен пропуск на девятката на ЦСКА. Изключителна грешка в отбраната на Левски, след като Предраг Пажин и Красимир Димитров не се разбраха много добре. Топката попадна в червените. Методи Деянов веднага изведе Бербатов. Той имаше възможност да стреля. Още веднъж виждате на повторението каква прекрасна позиция за нападателя на ЦСКА. И жълт картон за Захари Сираков. Втори жълт картон вдига Узунов в този матч. Общо 80 до този момент в матчовете, които е ръководил в А група. Днес 18 среща този сезон. 3 червени картона е показал Узунов. Отново опасна топка към Димитър Иванков. Знаете, Атанас Узунов е рекордьор в матчовете между Левски и ЦСКА в вечното дерби. Една победа в финала за Купата на България имат футболистите в червено на 28 май 1997 година. Те победиха с 3-1. Тогава треньор на ЦСКА беше Георги Василев. Иначе предимство за Левски тогава, когато Узунов е съдия. Победа през 1995 година с 3-1 за Левски. Равенство 95-та, 96-та 1-1. 1-0 победа за Левски през октомври 1997 година, 2-0 през август 1998 и последния матч, който той ръководи, може би най-близък в нашите спомени, на стадион Славия. Там Левски победи ЦСКА с 3-2 среща за първенство на 6 март 1999 година. Методи Деянов успя да се измъкне от шпагата на Красимир Димитров. Подаване в предни позиции Манчев. Дали ще успее да надбяга там Пажин? Не е особено умела игра на сръбския бранител на Левски. Очевидно е напрежението в отбранителната линия на домакините. С номер 15 Саша Мъркич се появява на игрището, а напуска Галин Иванов. Доста трудно бе да различим състезателя на ЦСКА, който бе контузен в мъглата, стеляща се към дъното от към сектор Б на стадион Георги Аспарухов. В крайна сметка се оказва, че това е бил Галин Иванов. А и в момента Евгений Немодрук, отбранителя на ЦСКА, вратарят е направо изгубен в мъглата. Виждате и на вашите екрани каква е ситуацията след поредната димка. Оказва се, че в днешния матч старшият треньорът на Левски Димитър Димитров се е върнал към схемата, която разиграваше Любко Петрович, с последен в отбраната Пажин, с двама стопери Топозаков и Ингълс. Бисер Иванов играе като десен бек. Отляво е Елин Топозаков, а Захари Сираков, който също се очакваше да е последен, е по-напред. Пажин сега изчисти топката от краката на Бербатов. Това беше поредната грешка на Предраг Пажин от началото на матча. Вероятно на повторението ще видим отлично по какъв елементарен начин сръбския бранител позволи на Бербатов да излезе на стрелкова позиция. След това за негов късмет Бербатов се забави и Предраг Пажин успя с шпагат да изчисти топката в корнер. Георги Иванов и Томаш се борят. Шестицата на ЦСКА наделя авантаж след нарушението, което извърши Георги Иванов. Продължава акцията на ЦСКА и нов фаул. Този път срещу Чомаков. Сега би трябвало Георги Иванов да получи жълт картон за това свое деяние от преди малко. Атанас Узунов бърка в джобчето си и показва
на девятката на Левски. Жълт картон. По 2 жълти картона за двата състава от началото на матча. И като че ли това е и най-интересното от началото на двубоя. Вече 23-4 минути се играе на стадион Георги Аспарухов. Голове няма, 0-0. А виждате, че Георги Иванов при онзи удар с напусналия вече Галин Иванов е получил доста неприятна аркада. И набързо са се опитали докторите на Левски да го вдигнат, колкото да доизкара полувремето. През почивката ще трябва обаче да му бъде оказвана още помощ. Бербатов пак тормози бранителите в синьо, възможност за удар. Бисер Иванов, последна преграда за топката пред вратата на Левски. Кременлиев. Центриране, удар с глава и това е 1-0, но има сигнал за засада. Сигнал за засада, вдигнат е флага високо на Иван Леков. Няма гол, уважаеми зрители. 0-0 продължава да е резултата. Футболистите на ЦСКА все още се радват. Така както и треньора Сашо Станков не могат да повярват просто. Юфу задържа топката нападателят на Левски. Георги Иванов очакваше. Той предпочете да играе с Асен Николов. Захари Сираков, рикошет. Претенции на Захари Сираков, че топката е срещнала ръката на футболист в червено. И фаул на играчът на Левски срещу Кременлиев. Сашо Станков пали поредната цигара. Има обаче от какво да бъде доволен младия наставник на ЦСКА. Неговият отбор предварително смятан за аутсайдер, предварително отписван в борбата за титлата, след като още в началото на пролетния дял Левски натрупа преднина от 9 точки. Сега играе матча на живота си на стадион Георги Аспарухов и се бори с фаворита Левски. Георги Иванов и Саша Мъркич влязаха в някаква разправия помежду си. Иванов изглежда като герой от Рамбо в момента, с тази превръзка на главата и цялото му лице обляно в кръв. Ъглов удар за Левски сега. Сашо Александров го изпълнява както обикновено от тази страна. Висока топка, Немодрук излиза и лови без проблем. А фланелката на Георги Иванов вече не става дори и за парцали, защото тя бе разкъсана и виждате на какво прилича в момента Георги Иванов. Доста му се събра на централния нападател на Левски с разбита глава, бинтован, течаща кръв. Фланелката му не изглеждаше никак добре и преди това, но сега вече бе разпрана. Сега ще видим и положението, при което бе отменен гола на ЦСКА. Едва ли някой би се наел да твърди със сигурност, но Бисер Иванов или Джон Ингълс, като оставен последен в тази ситуация, като че ли покриваше засадата. Захари Сираков, центриране към Сершиов и намеса в най-важния момент на Иво Тренчев, играча с номер 5. Пряк свободен удар в полза на армейците от едно приятно за техничен футболист, какъвто е Деянов, място. Условие за точно центриране, а защо не и за изненадващ обстрел с фалцова топка. Предпочита да центрира Деянов. Удар с глава! И късметът на Димитър Иванков спасява неговата врата. Нищо нямаше да направи вратаря на Левски, ако тази топка бе попаднала в очертанията. Елементарно, абсолютно елементарно беше оставен Тренчев да стреля с глава. Това е още един факт, който прави впечатление в редиците на Левски. Футболистите на отбора явно са изнервени и доста често влизат в пререкания помежду си. Това съвсем не е в помощ на играта. Ангелов има възможност и стреля страхотен шут на осмицата на ЦСКА. Сершио Фу напуска и на негово място влиза Нешко Милованович с номер 20. Това означава, че Милованович ще трябва да се подвизава като чист нападател, а не като полузащитник с офанзивни функции, като
Такъв се изявяваше той в последните мачове на Левски, когато влизаше като резерва. Пажин! Силен удар на Пажин! Точно в ръцете на Немодрук. И няма проблем за вратаря. Това бе характерно за играта на Левски дори в матча в Перник, когато сините трябваше да наваксват 2 гола пасив. Захари Сираков, центриране, възможност, Георги Иванов. Още една възможност, Нешко Милованович. Невероятен пропуск, това просто не може да бъде. Нешко Милованович направи най-трудното нещо на света. Сега ще видите на повторението, уважаеми зрители, но едва ли би могъл да се намери футболист, който да пропусне от такава ситуация. Ето го центрирането на Захари Сираков. Георги Иванов се размина в първия момент с топката. След това видя, че Милованович е абсолютно сам. Подаде му и удара му с левия крак. Срещна тялото на Иво Тренчев. Иво Тренчев се превръща в герой за ЦСК. Асен Николов към Георги Иванов. Веднага се намесиха и Тренчев, и Мъркич. Сам се бори Георги Иванов. И тъч. Тъч за... Не, това е нарушение. Нарушение извърши Георги Иванов. В момента, вероятно го видяхте на близкия план, той е доста превъзбуден. Дълга топка към Бербатов. Не се пребори отново Ингъл. Сега и Пажин сгреши. Бербатов остава сам. И просто се засвети. Това беше груба грешка на Бербатов. Останал сам срещу Димитър Иванков. Димитър Бербатов можеше да донесе победата на своя тим в 90-та минута на този матч. Две опасности отново пред вратата на Левски в заключителните минути. 3-минутно продължение отсъжда арбитъра Атанас Озунов. Още 180 секунди на безмилостна битка на терена. Телкийски тръгва в дясно за Левски, пресрещат и фаулиран от Чолмаков. Ето ги поредните претенции сега за жълт картон, който автоматично щеше да извади Чолмаков извън игра. Атанас Озунов предпочита да отсъди само пряк свободен удар. Виждате в момента ситуацията от преди секунди. Телкийски ще центрира целия отбор на Левски, както и този на ЦСК е в наказателното поле. Удар с гола! 1-0 за Левски! 1-0 с гол на Георги Иванов. Георги Иванов в 91-та минута бележи изключително важен гол за своя отбор. Левски ЦСК 1-0 след това центриране на Телкийски и Георги Иванов, който отново се превръща в кошмара за ЦСК. Изключителен и много важен гол. Димитър Димитров, треньора на Левски, който не знае откъде се появи, точно до пейката, там където всъщност няма право да бъде. Няма как да изрази радостта си. Виждате в момента на повторение нарушението на Чолмаков, извършено абсолютно безмислено на това място, преди да дойде прекия свободен удар. Щастливия Георги Иванов. Как няма да е щастлив Георги Иванов, когато той се превръща в футболиста с синя фланелка, отбелязал най-много голове в вратата на ЦСК. Двама георгиевци се превръщат в легенди за сините. Георги Аспарухов и Георги Иванов. Центрирането на Телкийски и удара с глава на Георги Иванов. Най-после изпуснат от Иво Тренчев. Единствената грешка в отбраната на ЦСК за 91-92 минути игра. Безупречно подредени бранители в червено видяхме в този матч. Те обаче сгрешиха в самия край. Това е последният сигнал на Атанас Озунов. Левски победи ЦСКА с 1-0 в дербито на 26-тия кръг на А-футболна група и излезе с преднина от 5 точки пред червените 4 кръга преди края. За мен всички голове са специални, не само този. Може би този така е по-ценен, защото Левски спечели титлата след 5 години без титла. Така че всички голови за мен са важни. Имам и по-ценни такива, които лично на мен с по-голямо удоволствие ми доставяли. С топка в ръце Димитър Димитров дава сигнали към своите помощници. Те също
показва, че са абсолютно готови 62-я финал за Купата на България да започне. Това е първият съдийски сигнал. Сините и червените в своите традиционни клубни екипи за 15-ти път един срещу друг в финал за Купата на България. Сега Георги Иванов стигна пръв до топката. Отново негово нарушение. Димитър Димитров посочва препречване на Георги Иванов. Георги Велинов спомена в студиото, в коментара преди срещата, че вероятно най-правилният начин за ЦСК да противопостои на сините в тази среща е игра от защита. Сега да проследим една комбинация. Няма засада. Гай покриваше засадата и невероятен пропуск от малкото поле, от вратарското поле. Видяхте Симонович от 4 метра не успя да оцели вратата. Ето пробива на Бисер Иванов. Пусна топката успоредно, но Симонович като че ли нямаше много добър баланс в този момент. И в тази 7-ма минута отбелязваме първото чисто голово положение пред една от двете врати. Продължават сините да атакуват и сега нарушение срещу Головской с жълт картон. Бива наказан футболист на ЦСК. Пантелич ще изпълни този пряк свободен удар. Предполагам, че от този малък ъгъл ще има центриране. Стабилна намеса и ъглов удар. Контратака на сините. Ангелов навлиза вече в наказателното поле. Какво ще избере? Може би най-неправилното индивидуално действие с опит за завършващ удар. Беше пресечена тази атака. Бисер Иванов получава добра топка. Комбинира с Пантелич. Пантелич намира Георги Иванов. Георги Иванов. Добра атака. Изстрелът на Георги Иванов изпрати топката в външната част на мрежата на вратата на ЦСК. Добър удар на Станимир Стоилов, но нищо повече. Като определение топката премина в страни вляво от вратата на Лукич. Центриране. Лоша намеса на Георги Иванов и 1-0 за ЦСК. Груба грешка на Георги Петков. Абсолютно и излишно вратаря на сините спори с Димитър Димитров. 1-0 за ЦСК в 31-та минута. Георги Петков получава жълт картон. Ето центрирането. Изключително лошата намеса и тук всъщност автогол. Автогол на Драгич. Още веднъж повторението. Лошо отиграване на топката и от крака на Драгич 1-0 за ЦСК. Ето, че армейците поведоха в 62-я финал за Купата. Гол беше неочакван, доколкото центрирането не предвещаваше никаква опасност, но за сметка на това за пореден път се видя колко важен е вратарския пост. Сега нова атака на ЦСК. Рикард, меко центриране. Топката избита с глава, но продължава да бъде във владението на ЦСК. Хубав удар на Светослав Петров от близо 30 метра. Ъглов удар пред вратата на ЦСК. Головской изпълнява отдясно на противниковата врата. Сега изключително груба грешка на цялата защита на ЦСК, която остави непокрит Бисер Иванов, но удара с глава на четворката изпрати топката над напречната града. Ето ситуацията, при която Бисер Иванов беше оставен непокрит. Сега много добър шпагат на Петров и нова атака за ЦСК. Манчев преодолява Топозаков, устремява се към наказателното поле. Търси Рикард. Какво ще направи колумбиеца? Добър удар. Фалцов насочен към далечния ъгъл, но този път вратаря на сините внимаваше. Ето една много добра атака на ЦСК. Една от последните
възможности за състава на ЦСКА. Премина в ляво и отново топката беше в Манчев, след което Враня ще опита центриране, което завършва в наказателното поле. Последен съдийски сигнал на Димитър Димитров за това първо полувреме. ЦСКА води в 62-я финал за купата срещу Левски с 1-0 с автогол на Драгич в 31-та минута. Успява за сега да се справи с устрема на Владимир Манчев. Головско е сам срещу вратата и това е 1-1. Във втората минута на второто полувреме Левски изравнява отново след грешка на Ибрахим Агай. Намеса на Георги Иванов. Топката стигна по случайност до Константин Головской. След рикошет, но Руснака навлезе в наказателното поле и с много мощен, точен и хладнокръвен удар възстановява равенството. ЦСКА Левски 1-1 в 47-та минута. И каквото и да говорим за тези два отбора, каквото и да говорим за поколенията, които в момента упражняват тази игра у нас, двата отбора не изневеряват на традицията да правят инфарктни финали на днешни дни и това е достоинство. Ето виждате повторението още веднъж, уважаеми зрители, как с много плътен удар Головской не се поколеба и от около 14-15 метра никаква вина нямаше Лукич. Той заложи капан на Головской и откри повече своя десен ъгъл, очаквайки, че ударът ще бъде там. Ако можем да сметнем Илиян Стоянов за полузащитник, който действа предимно по фланговете, Димитър Телкийски, играч, който се набърва с организацията. Сега много опасна ситуация и невероятен трети пропуск на Бисер Иванов. Това момче е национален състезател и за трети път пропуска да дари Левски с гол. Виждате великолепното центриране на Телкийски, далеч от обсега на Лукич и от непосредствена близост от 4 метра, макар и по диагонал. Бисер Иванов с левия крак изпрати топката покрай левия стълб на вратата на Лукич. Нов сериозен пропуск и сериозно превъзходство на Левски след почивката. Неизбежно при такива грешки на нападатели, на футболисти, озовали се в близост, се сещаме за правилото: ако не вкараш, ще ти вкарат. Но сега отново Левски е в атака. Пантелич връща топката в наказателното поле. Удар с глава там. Този път Георги Иванов стигна пръв до топката с глава. Беше му много неудобна тя. Лукич буксира. Головской пръв ще стигне до тази топка. Изобщо много активен е руснакът. А като прибавим и головия му удар. Сега няма засада. Драгич овладява топката. Силен удар на Драгич. Но неговия сънародник на вратата на ЦСКА Лукич избива майсторски. Този удар беше в 60-та минута. Продължава тази атака на Левски. Сега Бисер Иванов на голова позиция и отново непростим пропуск на Бисер Иванов. Ако Левски загуби тази среща, Бисер Иванов ще се превърне в антигероя за сините. Видяхте колко слабо техническо изпълнение на полузащитника. Публиката на Левски скандира "Кабат, кабат", тъй като видя унгареца да загрява. Центриране от ъглов удар. Удар с глава. Много добър удар на Георги Иванов. Топката прелетя на около метър, а може би и по-малко над гредата. Ето центрирането и удара. Сега атака на Левски. Симонович влиза в наказателното поле. Продължителен дрибъл. Това беше може би опит за подаване. Отново удар на Головской. Много опасна атака на Левски в тази 69-та минута. Предпочете според мен Симонович да комбинира с заелия добра позиция Георги Иванов, защото ако това беше удар, този удар беше много лек. Сега да видим пробива на Симонович. Елементарно преодоля Александър Томаш. Тук нещо като удар, което можеше да се получи и подаване, но добра игра с крак на Лукич, който за пореден път спасява вратата си. През второто полувреме Лукич е най-добрият в състава на ЦСКА, доколкото отрази много опасни удари на двамата сърби, на Драгич, сега на Симонович. Пас към Манчев, но за пореден път топката не стигна до него. Сините са овладяли централната зона
и затова много рядко острието на ЦСКА има възможност да играе с топката, а Манчев е силен с топката в крака. Същото се отнася и за Пантелич, който намира сега играчите свой съиграч. Удар на Георги Иванов и това е 2-1 за Левски. Минутата е 70-та. Още един матч между Левски и ЦСКА, в който не се мина без гол на Георги Иванов. Неизбежното се случи в 70-та минута. Силният натиск на Левски даде своя резултат. Една великолепно разиграна атака от страна на Левски завърши с центриране, струва ми се, на Петър Телкийски. Георги Иванов беше в невралгична близост пред Ненад Лукич и с глава отбелязва своя 13-ти гол в мачове срещу ЦСКА. Левски повежда с 2-1 в тази финална среща. Ето я и Купата на България. Знаете, уважаеми приятели на футбола, това е ново отличие, изработено по поръчка в Италия. Старае се по всякакъв начин професионалната футболна лига с президент Валентин Михов да направи всичко възможно купата да бъде едно прекрасно отличие. Видяхте гола на Георги Иванов, пас на Симонович, центриране и какво да направи Лукич, когато защитниците пред него. Центрирането е на Константин Головской и от 6 метра с глава Георги Иванов разстреля Ненад Лукич. Не може да бъде винен сръбския вратар, по-скоро защитника, който беше пред Георги Иванов и беше длъжен той да изиграе топката с глава, не да я пропуска зад гърба си. Георги Иванов, който има изключителен усет за игра в наказателното поле, изведе своя отбор напред в 70-та минута. Ще излезе Милдраг Пантелич, на негово място влиза Петър Кабат. Луиджи Симони на всяка цена трябва да направи нещо, ако иска този матч да стигне поне до продължение. Сега се откъсва сам играч на ЦСКА, навлиза в наказателното поле. Много слабо изпълнение. Имаше възможност за нещо повече Владимир Манчев. Като че ли този продължителен дрибъл измори острието на ЦСКА. Мигновена комбинация между Георги Иванов и Симонович. Да видим сърбина. Естествено, че ще предпочете да задържи топката. Георги Иванов тръгва в дрибъл фронтално. Успява да преодолее един играч, втори, трети, но съвсем естествено, че ще му бъде избита топката. Димитър Димитров преценява, че е извършено нарушение от страна на Йордан Варбанов. Знаем, че Георги Марков разполага с доста силен удар, но той се отдалечи от топката. Петър Кабат пък разполага с силен, но и техничен удар. Кабат изпълнява. Изключително силен удар и 3-1 за Левски. 3-1 в 85-та минута. Невероятен гол на Петър Кабат. Рядко ставаме свидетели на толкова мощно и точно изпълнение на пряк свободен удар. 3-1. Какви ли не неща сме гледали в футбола, но при 3-1, при това развитие на матча, като че ли този финал свършва в 85-та минута. Триково изпълнение. Двама души бяха направили малка стена, която да пречи на вратаря и на защитниците на ЦСКА да виждат къде е точно топката. В последния момент тази стеничка от двама души се отвори с много остър удар. Кабат изпрати топката в левия ъгъл. Тя тупна на около метър пред гол линията. Удари се неспасяемо за Ненад Лукич отново. Никаква вина на сърбина. Той нямаше какво да направи. Плонжира Ненад Лукич, но топката беше отправена в най-незащитената част на вратата, там където нито стена, нито вратар можеха да отразят. И така Левски повежда с 3-1. Сега вече арменците трябва да тръгнат в банк, тъй като в оставащите 5-6 минути до края на срещата, виждате, 85-та минута в момента тече. В оставащите 5-6 минути абсолютно нищо друго не им остава, освен да търсят дори слепешката с масиран натиск, с хаотични центрирания и някаква развръзка в своя полза. Агитката на ЦСКА се събира под таблото на стадион Славия. Масово се изтеглят червените от стадиона. Продължително се задържа топката пред наказателното поле и там хладнокръвно капитанът на сините Станимир Стоилов изчаква последния съдийски сигнал
на Димитър Димитров. Левски е носител на Купата на България за 2002 година. Отдавна публиката на Левски не беше скандирала така всеотдайно името на Наско Сираков. Знае се, че има известни търкания, имаше по-скоро известни търгания между част от привържениците и легендарната осмица на Левски, голмайстора на всички времена на синия клуб. Купата е в ръцете на Валентин Михов. Той я подава на Станимир Стоилов и капитана на Левски я получава. Новото отличие е в ръцете на стария син капитан. Левски победи ЦСК с 3-1 в 62-я финал за Купата на България Форд Мотокфое. ЦСКА бяха излезнали да не загубят, не да спечелят този матч, а да не го загубят. Не може по този начин, както те играха, и Господ наказа. Такава е ситуацията, че и за ЦСКА, и за Левски успехът е задължителен, дано само с позволени, с хубави средства съперниците да водят битка помежду си. Ето го и първият пряк свободен удар, той е в полза на домакините при тази флангова атака веднага след началния удар на ЦСКА. Тодорянчев изпълни къс, отново той владее атакуване от Боримиров. Топка в половината на Левски, където се получи авантаж. Имаше опасна игра на Светослав Петров. Реферът Костадинов пусна игра. Това си е откровено грубо действие от страна на Ибрахим Агай, който сега ще получи жълт картон най-вероятно от главния съдия. Много грубо бе влизането с бутоните, с двата крака в това единоборство. Жълт картон за Ибрахима Гай. Жълт картон сега и за Георги Антонов, капитанът на ЦСКА, за това, че си позволи да репликира главния съдия. Обърнете внимание как Ибрахима Гай брутално влезе в краката на Даниел Боримиров. Велизар Димитров, удар на Велизар Димитров. Втори удар в рамките на 3 минути. Димитър Иванков беше в близкия ъгъл, но атаката беше хубава, извършена на скорост. Добро подаване в коридор на Стойко Сакалиев, който в много от моментите играе като пивот, т.е. човек, който раздава топката, а друг нанася завършващия удар. Стена на около 7 метра, не повече. Удар на Видолов. Слаб. Стигна Сакалиев до топката, но няма подкрепа в предни позиции, затова тръгва да играе сам. Георги Марков пред него. Ъглов удар. Това е решението на Костадин Костадинов. Христо Янев ще изпълнява. Трябва да признаем, Асене, че сме виждали такива дуспи в полза и на двата отбора, но не в дерби матча помежду им. Жълт картон сега е за Димитър Иванков. И така, след едно от безличните първи полувремена в футболната история на съперничеството между ЦСКА и Левски, двата тима се оттеглят на почивка. Уважаеми приятели на футбола, току-що главният съдия Костадин Костадинов даде началото на второто полувреме на дербито между отборите на ЦСКА и Левски. След първите 45 минути резултатът е 0-0. Отново Брито, срещу него е Илиян Стоянов. Брито е финтов футболист, успява да центрира прострелна топка на около метър и половина височина и това наистина беше реална голова възможност.
Любенов открадна топката, няма нарушение. Играта продължава, шанс за футболистите на Левски да организират контратака. Георги Иванов. Костадинов притичва към деветката на Левски. Георги Иванов, първото, което е лошо, си подкара топката и сам я извади от игрището. Ето го повторението. Тук Георги Иванов подкара много силно топката. Темиле надбяга Антонов. Да видим сега какво ще стане. Видолов, удар на Видолов. И ето е първата реална голова възможност за сините. Аплодисментите са за Стоян Колев. Вратарят на ЦСКА продължава атаката на гостите, която приключва след това лошо центриране на Букарев. Всички тези чести нарушения, всички тези картони са потвърждение на това, че и в двата лагера първо гледат да не сбъркат, да не позволят на съперника да организира решителна атака. Сакалиев. Топозаков отпраща към Георги Иванов. Той губи битката с Йордан Върбанов. И отново пас към Брито. 1-0 за ЦСКА. Първи гол на Христо Янев в вечното дерби. 64-та минута. Чудесно центриране на Жоао Пауло Брито и резултатът е открит в полза на домакините. Даде резултат този стил на игра, който наложи след почивката Ферарио Спасо. Тези флангови центрирания остри с фалт зад гърба на синята защита се оказаха при третият опит неразгадаема загадка за гостите. Ето още веднъж. Този път не избърза с финта Брито, ами тръгна веднага да центрира. Трябва да отбележим и колективната грешка на сините в отбрана. Първо закъсня Илиян Стоянов, остана разстояние от Жоао Пауло Брито. После и Георги Марков и зад него Елин Топозаков също закъсняха с стотни от секундата да атакуват топката и това бе достатъчно за върхлитащия Янев да нанесе точен удар. Илиян Стоянов внимаваше за този пас към Брито. Букарев. Боримиров към Темиле надясно. Видолов. Топка за Темиле. Темиле има възможност да нанесе удар. Прави го на отново майсторска намеса на Стоян Колев. Силни минути за Левски, след като отборът се озова в ролята на догонност. Сега няма нарушение. Условия за контраигра пред ССКА. Велизар Димитров напредва. 4 срещу 4. Дълъг пас надясно. Там е Христо Янев. И засада на Стойко Сакалиев. Дигнат флаг на Никола Джугански. Непряк свободен удар. Центриране на Илиян Стоянов. Там Боримиров скача с глава. Засечена е тази топка. И там щеше да има неразбирателство между вратаря на ЦСКА и защитник, който да предостави топката на футболист на Левски. Много припряно изигра ситуацията вратарят на ЦСКА. Върбанов нямаше как просто да изчезне там. Или може би просто трябваше да се наведе, но той не се ориентира по най-добрия начин. Видолов центрира тази топка. Отново разбъркване и какъв шанс за ЦСКА. Групов протест на футболисти на Левски и жълт картон за Даниел Боримиров. Още веднъж добре изпълненият тъглов удар. Хубава работа свърши там Елин Топозаков. Станков центрира топката в наказателното поле на домакините. Жоал Карлош е чисти. Опитва се Илиян Стоянов отляво да тормози домакините. И 1-1 с гол на Умориго Темиле в 40-та минута на второто полувреме. В 85-та минута на матча Левски изравнява на Българска армия.
Проспаха червените защитници това включване на Омониго Темиле. Създаде се впечатление в един момент, че топката неминуемо ще излезе в аут. И там упоритостта на Темиле бе възнаградена. 85-та минута, 1-1. Ето го това изпълнение на Илян Стоянов. Добра работа свърши и Георги Иванов, който фиктивно скочи, колкото да заблуди двамата централни защитници. А връхлителият след това към топката Темиле успя да нанесе голов удар, изпреварвайки вратаря Стоян Колев. Георги Иванов отново там комбинация. Опасно положение, прострелно подаване и триково изпълнение на Георги Чиликов. Голяма опасност пред вратата на домакините. Нова атака на голмайстора за Левски, Омониго Темиле. Чиликов. Диагонален удар на Чиликов. Този път никакви проблеми за вратаря Колев. Ще получи, може би, критики и Ферарио Спасов за това, че рано разгъна своя отбор в защитен план да пази този резултат. Сега нарушение на Йордан Тодоров срещу Георги Марков. Казах ви, че Костадинов задължително ще даде повече допълнителни минути, за разлика от това, което назначи в края на първото полувреме. Станков центрира, висока топка, не стига до нея Георги Чиликов. Силни минути на гостите в края на двубоя. Георги Иванов атакува Карлос, много стабилно бразилеца, гардира топката, настигна си я на тъч линията. Телкийски част от обрата в този матч, без да сме го запомнили с някакви, кой знае какви активни действия. Мартин Станков. Центриране на Темиле, удари 2-1 за Левски. В самия край на срещата Георги Чиликов бележи и това е 2-1 за гостите. Ето, че с числено превъзходство отборът на Левски стига вероятно до победата, тъй като едва ли тимът на ЦСК ще има възможност да върне този гол. По-активната политика на треньора Георги Василев при резултат 1-0 за противника дава резултат в самия край, в клиничния край на това 115-то шампионатно дерби. Какъв инфарктен завършек на този матч. Левски излезе сякаш от ада, за да възкръсне на Българска армия. И отново грубата грешка на Ибрахим Агай в случая, който трябваше там да блокира Георги Чиликов. Виждате как Ибрахим Агай изостана. Пасивен остана и Жоао Карлош. Освен аплодисменти към Чиликов, привържениците на сините трябва да благодарят и на Омониго Темиле за отличното флангово центриране. Виждате как без подготовка, горе-долу в стила на Жоао Пауло Брито от 64-та, той веднага изсипа тази топка, която се превърна в проблем за вратаря Стоян Колев и за бранителите пред него. 2-1 за Левски на Българска армия. Така Левски е на няколко секунди от завоюването на 60-та си точка в първенството. Така сините ще изместят ЦСКА и Литекс от втората позиция в класирането, но и при този резултат авансът на Локомотив Пловдив остава комфортен. 5 точки в повече за Локомотив срещу отбора на Левски. Един от трима не си държи езика зад зъбите. Един от трима се опитва да промени навиците си. Един от трима знае цената си. Един от трима има собствено мнение.
Един от трима винаги ще те подкрепя. Един от трима знае как да се забавлява. Изберете новите абонаментни планове на Vivatel, нон-стоп и лично време. Своя нов договор може да сключите в магазините на нашите партньори. БТК, Джеф и Тоби. Един от трима прави така, че всички говорят.